бихме искали да поканим и останалите ни гости да се присъединят към господин Бърбатов. Да, Привлича вниманието към основната, към гвоздия на сайта, форума, край който дава възможност да, за дискусии и за споделяне на мнение между самите нас, за всичко, което ни интересува. Така, основното и всъщност най-интересното тук е, че за първи път подобна кампания се умя да събере всички рискови фактори на едно място, като по този начин показва, че проблемите са взаимосвързани и че решаването на един от тях изисква решаването на много други, ако не на всичките. Друго интересно нещо е, че в течение на времето сайта ще мини своя облик, в зависимост от изискванията на читателите и техните отзиви, информацията вътре ще бъде допълвана или като цяло изменена, за да посреща нуждите на младите хора. Така че това, което виждаме днес, може би след няколко месеца няма да изглежда по този начин, най-вероятно няма да изглежда. Сега ще дам възможност на Павел Внук. Присъединете се към нашия сайт и нека заедно да имаме здрави тела и силни души. Добър ден, аз се казвам Пълдинска Мокорна английска гимназия. Представям секцията Аз и другите. Характер на човек да започва да се формира още от рана възраст, но кои са факторите, които влияят върху развитието на личността? На първо място това е семейната среда. Уютът, разбирането и обичта в семейството са предпоставка за началното изграждане на човешки характер и ценности, които по-нататък се усъвършенстват и в училище. Човек без образование е като овцът без черупката си. Днешното общество социално и икономически контактува, защото тяхното влияние може да е пазено. Трябва обаче да обърнем внимание и на негативното влияние на интернет и компютърните игри. Не само в интернет, но и от медиите. Всеки ден чуваме за появи на насилие, убийства, изнасилвания, отвличания. Жертва, на които често са млади хора. Ако семейството, приятелите и обществото не окажат подкрепа и разбиране на човек в ранна възраст, съществува опасност от разрушаване на моралните ценности, посягане към алкохол и наркотици, проява на агресия и антисоциално поведение. Трябване от извършване на дейност под натиск или за поставяне на крайен срок от очакване или предприемане на екстремно изживяване и други. А симптоми на стреса по какво може да познаете? Под всяка тема има място, където може да се остави коментар. Това ще се промени, ще се развива с развитието на сайта. Нататък вече ще стане, може би, един по-общ форум за всичко. Ще може да разменят всякакви мнения по всички теми на едно място, а не да трябва да се прелиства всичко. От най-важните начини за решаване на проблемите е точно споделянето на мнение, отварянето към себе. Представя мнението на всички кандидати за гимназия. Извинявайте. До мен. Пожелавам на всички здравословен начин на живота и здравословно хранене. Да. Благодаря. Наистина беше много полезно, защото да говорим с теб. Благодаря. Ема снимка с сайта. Окей.